български народни представители предложиха в българското законодателство и в наказателния кодекс да се въведе химическа кастрация за педофили, разбира се, осъдени от съда, и хора, които не могат да спират нагона си и извършват жестоки престъпления. Представяме ви гостите в студиото. Предполагам, че ще спорят независимия депутат Стоян Иванов, който в момента изготвя текста, който пък да внесе в деловодството на парламента, и председателя на Българския Хелзински комитет Красимир Кънев. Добре дошли. Аз ви предлагам първо да видим как е по света. Иван Георгиев подготви един видеоматериал и след това как може у нас да се приложи. За разлика от хирургическата, химическата кастрация е медицинска интервенция, която цели намаляване на либидото и сексуалната активност, а не практическа стерилизация. Лечението намалява нивата на тестостерона в организма на зрелите мъже до нива, които са типични за момчетата преди навлизането в пубертета. Ефектът от медикаментите се смята за обратим. Химическата кастрация има траен ефект върху човешкия организъм. Освен намаляването на сексуалния нагон, сред страничните ефекти са увеличаването на телесните мазнини и намаляването на плътността на костите, което води до предразположеност към сърдечно-съдови заболявания и остеопороза. Сред останалите странични ефекти е и гинекомастията, доброкачествено увеличаване на млечната жлеза при мъжете. Насилственото инжектиране или приемане на каквито и да е лекарствени средства се смята за нехуманно в целия свят. Въпреки това в Полша задължителната химическа кастрация за някои сексуални престъпници е задължителна. Законът, прокаран от полските дясноцентристи през 2009 година, задължава осъдените за изнасилване, извършили сексуално престъпление срещу близък, роднина или дете под 15 години, да бъдат подлагани на медикаментозна терапия преди освобождаването им от затвора. В Южна Корея също действа такъв закон. През пролета на тази година в азиатската държава беше извършена първата химическа кастрация на затворник, осъждан многократно за изнасилване на деца. Той ще получава инжекция с медикаменти за намаляване на либидото на всеки 3 месеца в продължение на 3 години. Мъжът вече е лежал 3 пъти в миналото след 3 различни присъди за изнасилване на малолетни момичета. В най-тежките случаи южнокорейският закон предвижда кастрацията да бъде извършвана без съгласието на осъдения. Доброволното съгласие обаче е задължително в Германия, Белгия, Дания, Испания и Швеция. През юли тази година 100 осъдени за педофилия са кастрирани с инжектиране на химикали в затвора Лотън в графство Нотингам, Англия. Химическата кастрация е използвана в няколко държави като задължителна мярка или като възможност за намаляване на времето прекарано в затвора, като Аржентина, Австралия, Естония, Израел, Молдова, Нова Зеландия, Полша, Русия и 9 американски щата. По неофициални данни, резултатите от химическата кастрация показват, че повторните престъпления намаляват от 5 до 40%. От 5 до 40% звучи все пак посока на намаляване. Добре звучи. Обаче... Въпросът е каква е целта. Да намалят. Ако ги убиете, съвсем ще намалят, нали? Въпросът е доколко тази мярка е съразмерна. И видяхме, че тя оставя трайни и необратими последствия върху организма на хората. Да, но унищожава детородната им способност. Малко момиченце. Един човек, който 3 пъти е изнасилил малко момиченце, има многобройни други средства, с които той може да бъде сдържан. И те са изпробвани в България. Например, да го вкарате в затвора и да стои там. Колко? С нагона. Колко? Значи, тези, които 3 пъти са изнасилили момиченце, те се осъждат на много тежки престъпления. Защото сега има теза, че трябва да намаляваме наказанията и така. Не изнасилването, което за мен е едно и също извращение с тялото и психиката. Говорим за рецидив на блудство. Се наказва... Той ще лежи минимум 15 години в затвора. Става дума за 3 пъти изнасилил. Значи, направете сметка на колко години е влязъл един път на дете, излизайки от затвора след 1 или 2 години, защото и такава присъда може да получи по българското законодателство, защото за изнасилване на възрастна жена и ограбване и пребиване 4 години беше получил един човек, лежа 2, излезе и изнасили още една жена. Имате десетки примери, част от тези примери сте ги показвали във вашите репортажи. Въпросът е да не трябва да се завиши в наказателния кодекс, например. Това, което искам да кажа, много добре беше казано в репортажа, че това всъщност не е хирургическа интервенция, че се смята за обратима. И освен това, когато говорим за химическа кастрация и за каквито и да са наказателни мерки, нали не си въобразявате, че ние ще предложим едва ли не хванати случайни мъже по улицата и да бъдат полагани на химическа кастрация. Всичко това, след съдебни процедури, в които
обжалване и така нататък. Възможно е дори и практиката в някои страни. За рецидив ли ще го предложите или при първо провинение, когато е доказано и съда е осъдил този педофил? Ами много зависи от контекста на това престъпление. Какво ще правите, ако детето не е изнасилено, блудствано с него? Това са по българското законодателство две различни неща. Кажете ми, има ли разлика за психиката и физиката на едно дете? Нали се досещате, че темата е изключително трудна, тежка и да не каже гадна направо. Добре, дайте понякога блудството има абсолютно същите резултати. Разбира се, че добре, дайте да уточним. Задължително ли трябва да е? Задължително ли ще предложите или да бъде, ако някой иска да му намалят присъдата, доброволно да се подложи? В тежките случаи трябва законът и съдът да задължава. В по-леки случаи можем да предложим... Кое, например, е тежък случай? Няма как да ги обсъждаме конкретно. Но ето, вие дадохте пример. Някакъв, който... Тъй като се говори, че това е болестно състояние. Той не може да се овладява. Едното, второто, третото, момиченцата, момче. Извинете, говоря за правата на жертвите. Мастопатия ще трябва да се получи и не знам какво се на престъпника. А какво става с жертвите? И ако тук, наистина, чрез тази мярка, успеем да намалим повторяемостта на тези престъпления, успеем да защитим нашите лица. Тоест за рецидив се говори. Ако поне... Ами защото за права на човека говорим, но не забравяйте, че когато говорим за права на човека, най-висшата степен на защита трябва да се ползват точно децата. И това е международната конвенция. Добре, господин Кънев, сериозен аргумент наистина. И трябва ли да бъде сделка, намаляват присъдата, доброволно се подлагат или да е задължително? Вижте, изобщо не може да говорим за такова нещо. Нашата система, националната ни наказателна система и историята на нашата психиатрия и медицина категорично отричат такива мерки. Как има историята не са прилагани? Да, никога в България. Когато в другите страни е прилагана лоботомия, когато са прилагани много инвазивни мерки, в България това не е ставало. Ако има намаляване обаче на насилието... Значи това не го е имало, не го има сега, не го е имало и при комунистите, не го е имало при царя, не го е имало и при султана даже. След 60-те години... Добре, чудия пример с намаление до 40% на повторяемостта на извършване на престъпления. Това е една важна цел, която следва да се преследва. Но тя трябва да се преследва с съразмерни мерки. Тя не може да се преследва с увреждане на тялото на човека. А когато три пъти е увредено тялото и психиката на едно дете, дори в такива тежки случаи ли да трябва да се засяга? Три пъти е увредена, не говорим тук, че има и убийства, нали? Какво трябва да бъде съразмерното наказание за убийство? Да го убием и да го набием? При 200 години е било набиване на кол. Това е инжекция, доколкото виждам през 3 месеца. Инжекция не е ли по-добрия вариант? Тя довежда до необратими увреждания на организма. Необратими увреждания на организъм по-добре да може би да е увреден, имайки предвид какво извършва този... Как така ще да е по-добре? Българската конституция забранява подобни наказания. Българския наказателен кодекс забранява наказания, които увреждат човека. Така, но ако се влезе в уврежданията при жертвата в детайли, би било кошмарно. Наказателното право не изхожда от принципа на възмездието. Ние не наказваме някого, превентивността, за да отмъстим заради някого. А превентивността обаче, да не повторят, да не потретят, да не... Значи този ефект може да се постигне с много други средства. Примерно с по-дълго време лишаване от свобода. Ама вие се борите и срещу това. Знаете ли, аз всъщност нямам спор с господин Кънев. Извинете, не се обиждате от това, което ще кажа. То е факт и не е обидно. Той е професионален защитник на този тип тези. Организацията, която представлява, се финансира за да защитаваме от такива тези. Не казвам, че това е незаконно. Моля ви се. Естествено, трябва да има различни гледни точки. За това сме ви поканили двама. Само, че аз пък си получавам заплатата от българските избиратели, от българските граждани. И когато се срещам с тях, и когато идват при нас и не дават такива конкретни случаи, съжалявам, но нямам право да ги разкажа тук. Да, но жертвите на престъпление ще искате смъртно наказание, принципно и това е така. Ами ние принципно сме и за смъртното наказание, но при особено тежки случаи, рецидив и така нататък. И това е абсурд също. Добре, хубаво, няма да спорим. Крайно време е да обърнем пирамидата обратно. Ние от тоталитарна държава, която беше с обвинителен уклон, се обърнахме пирамидата обратно. Направихме така, че в момента престъпниците имат много повече право от жертвите и от нормалните обикновените хора. Хайде да видим какво пише в Конституцията. Цялата власт
Добре, искам конкретно да се върнем. Чуха пример от Англия, че затворници доброволно в някакъв затвор са се подложили. Това също ще бъде опция в закона. Не е задължително, защото казвате, че това уврежда тялото на случая на престъпника. Може ли да се сметне за право на избор осъдения за педофилия да направи сделката, да му намалят присъдата? Нищо не му пречи в момента, даже когато не е осъден. Няма да е принуден. Даже когато не е угроза. Ама вие когато го принудите, то какво му е доброволното тогава? Значи не говорим за доброволно, когато има принуда. И не имаш доброволно означава, има информирано съгласие, има обяснение на страничните ефекти и тогава човека избира. Без изобщо съда или някаква институция да го задължава, ще отиде да си приложи така химическа кастрация, защото убеден в Има такива. В Англия има, в Дания има, в Австралия има. Са се съгласили, за да им намалят присъдата. Смисъл има документи на сделката. В този затвор, примера... Има ситуации такива, но има и други, когато доброволно и хора в затвора, и хора, които са извън затвора. Хайде да вкараме и двете ситуации в закона и готово. Може ли едната поне едната да се вкара, да имат право да... Ето го... Не може да се задължава, да се налагат мерки на хора, които да увреждат тяхното тяло трайно и необратимо. В конкретна ситуация да ви поставя онзи изнасилвач от шуменското село Риш, който имаше сериозен опит в изнасилванията на баби и тяхното ограбване, беше получил 4 години затвор. За блудство щеше да получи много по-малко. Не може да се представя, ако дете е жертва. Защо как може да се получава по-малко години затвор? Ако въобще стигне до съда, извинявайте, че... Да, защото блудството е нещо друго според българското законодателство, но този човек излиза от затвора, бяха го пуснали по някакъв нелеп начин да ходи да се лекува, той дори не беше болен. Изнасилил пак жена. Тоест, доказано, той изнасилил 3 пъти баба. Ришки изнасилвач, шуменско беше това. На него какво да му направиш? Като в биографията му включително имаше полови сношения с животни. Човека видимо има някакъв сериозен проблем, който трябва да бъде узаптен от някого, за да няма страдание. Тук има възможност за принудително лечение, когато той е опасен за другите хора. И то не е свързано, когато има принудително лечение в такава ситуация, той даже не влиза и в затвор. Те са го пуснали в затвора да се лекува, но това е конкретно. Психическо заболяване няма. Няма диагноза. Не може да няма диагноза, ако става дума за такова нещо. Става дума за такова нещо. Значи аз не мога да обсъждам конкретния случай, но ситуация, при която един човек може да бъде лекуван принудително, да му бъде налагано принудително психиатрично лечение, заради това, че е опасен за другите хора, има. И тя не е отменена. Във всички страни има. Има и в България. И когато такива факти има, той може да бъде подложен на принудително лечение. Едно от вас и край. Очевидно темата е... Предстои. Темата е дълга. Темата е дълга, разбира се, но аз пак казвам. Крайно време е да обърнем пирамидата. На първо място, правата на нормалните, обикновените хора и на жертвите. И чак тогава да мислим за правата на престъпника. Господин Кънев? Когато преследваме някаква пенологична цел, ние трябва да я преследваме с съразмерни средства. Те никога не могат да включват трайно и необратимо увреждане на тялото на хората. Тема с продължение. Благодаря ви за това, че бяхте тук. 8 часа новините и Мариана Векилска. 9.